Magniflex представя. Казвам се Виктория, от 9 години живея в България. Тук ми харесва, защото и вие като нас държите на храната, семейството, традициите. От Италия взех със себе си рецептите на баба, музика на Тоскана не съпруга ми. Той си е от тук, моя Magniflex матрак. Представяме ви новия матрак Primo Memory от водещия европейски производител Magniflex. Той съчетава високите стандарти за качество, надежност и стил на марката с достъпна цена. Когато с Пламен решихме да живеем заедно, едното от условията ми беше да спим на матрак от Magniflex. За мен матракът никога не е бил приоритет, но с Magniflex усетих разликата. Primo Memory от Magniflex доставя оптимален комфорт за съня, благодарение на доказана технология, сърцевина от елеосел пяна и допълнителен слой от Memory пяна. Високоеластичната елеосел пяна осигурява ортопедична опора на тялото и гръбначния стълб и равномерно разпределение на тежестта. Дишащата структура гарантира по-голяма проветривост и хигиенична среда, която не задържа акарии и бактерии и предпазва от алергии. Когато спиш на нещо, което диша, се събужда свеж, отпочинал Надишан. В сравнение с други матраци, Memory пяната от Magniflex е с по-голяма плътност, което я прави много по-еластична и издръжлива. Тя приема формата на тялото и облегчава точките на напрежение, създавайки усещане за лекота и пълноценна почивка. И за това държах да вземем матрак от Magniflex. Когато споделихме с приятели, че ще купуваме матрака, те се шегуваха. Ти лесно доведе жена от Италия, ама как ще натовариш матрак? На децата им беше много забавно, когато го докарахме на руло и после възстанови обема си. От тогава идва редовно да го тестват. Надяваме се, че няма да спят още при нас, когато гаранция му свърши. Primo Memory идва с 16 години гаранция. Сега и вие може да се доставите пълноценен сън с Primo Memory от Magniflex. Той е достъпен за ограничен период от време на преференциални цени от 289 лева. Намери го в по-добрите мебелни магазини или поръчай сега на 02 811 7755 или на primo.bg. Бъди Primo с Magniflex.